Какво ли прави този Фейсбук? Жените разваля. По цяла нощ аз не спя. Да свалям аз една жена. Епо! Пиши, пиши, пиши тука. И за не ти пука. Пиши, пиши ти в чата. Тука не са свалячата. Пиши, пиши тука. Това е специално за сваляча. Уста остане този Фейсбук, колко семейства раздели. За курви и курвари Фейсбука работи. За курви и курвари Фейсбука работи. И за всички педали Фейсбука работи. И да ги на бабе, да ги на бабе, да свалям аз една жена. Епо! Пиши, пиши, пиши тука. Нищо не ти пука. Пиши, пиши ти в чата. Тука не са сваляча. Пиши, пиши тука. Това е специално за сваляча. Уста остане този Фейсбук, колко семейства раздели. Радио Тутурутка. За курви и курвари Фейсбука работи. За курви и курвари Фейсбука работи. И за всички педали Фейсбука работи. И за гена бабе, гапи на бабе.